античния град Русе, който на мен ми е много любим. Още повече, че е много близо до Велико Търново, както знаете, аз съм пристрастна. Дунавски вълни, изящна архитектура, малък процент хлор във въздуха и много развълнувани роднини и приятели. Ти ще победиш, всички ти стискаме палци. Успех, Сандра! Ти не си от Търново. Ти си от Велико Търново. Сандра, ти изкачи всички стъпала. Останах още малко. Ако изкачиш и другите, ще бъдеш номер едно. Преминаването разрешено. Оставаш. Силата е с теб. Успех, Сандра! Чакаме те по същия начин, с тебе сме. Така ще те посрещнем. Ти си кралицата на академията. Чакаме ти на финал в Кан. Обичам те. Ти си длъжна да успееш и аз вярвам в теб. Времето тече, но в полза на Александра или в полза на Деян. Вие решавате това с вашите обаждания и SMS-и, уважаеми зрители. Вие избирате кой от номинираните да ви радва с изпълнението си и на следващия Star Academy.